Здравейте от мен, Георги MyLab. Сега ще ви покажа какво представлява детектора Vanquish 540, а по-точно контролния панел и дисплея. Какво означава всеки един бутон и от менюто. Тук имаме бутон за включване. Искам го само веднъж и апарата стартира. Той прави автоматично изолиране на смущенията. И имаме бутон за подсветка. Най-вече се вижда, когато е нощно търсене. Тук имаме от лявата страна бутон за звук. Ето, имаме няколко нива на звук. Не може изцяло да се махне звука на апарата, като при някои други модели. Бутон за всички метали. Тук по средата имаме бутон за чувствителност. Колко по-дълбоко да бие или по-плитко. Режим Pinpoint. Ето го натискаме, задържаме, той работи. Режима Pinpoint работи само когато сме го задържали бутона. Този бутон и този е за правене на свой модел за дискриминация. Т.е. да махаме някои от сегментите. От дясната страна имаме бутон за активиране на Bluetooth връзката. Ето така. Като модела 540 работи само с слушалки ML80 на MyLab. И долу бутона под Bluetooth отговаря за смяна на режимите. Имаме 1, 2, 3, 4 режима. Значи най-хубавия режим е този с пръстен, че той си хваща само цветни метали. Тук в центъра на дисплея се изписва VDI числото от намерената от нас цел. Числата започват от минус 9 до 40, а ако е отрицателно число ще бъде желязо, а ако е положително ще бъде цветен метал. Няма как да разпознаем на 100% какъв ще е цветния метал, но поне можем да предположим с някаква точност. Колкото е по-към 40, толкова ще бъде по-проводим. Тук показва текущ режим на работа, нивото на чувствителност, това, че апаратът е в момента с включена подсветка, ниво на батериката, ниво на звука. Ето тук, в тази част, ако е запълнен този сегмент, ще хваща и черни метали. А ако е махнат, ще хваща цветни метали.